кръг будител винаги е вземал отношение към злободневни въпроси, към въпроси, които са много важни с оглед на националната памет и на нашето отношение към миналото. А в последно време, един от тези, наистина, даже злободневен е твърде мека дума, един от тези въпроси, който е една тема, която буди, как да кажа, недоумение у едни, може би едно справедливо възмущение от други. Общо взето тя не може да остави безразличен никой българин. Е това, което е сторено с историческата църква в Батак. Там наистина един представител на висшия клир на Българската православна църква пристъпва като някакъв църковен феодал, нали? Въпреки доминиращите настроения в града, въпреки гласа на българската интелигенция, въпреки гласа на архитекти, на историци, на археолози, на кого ли не. Този самозабравил се човек е пловдивският митрополит Николай, който би трябвало да се откаже. В крайна сметка неговия сан на пастир го задължава да се слушва в гласа на вярващите. А вярващите в неговата епархия, като изключим някакви групи, които той неизвестно защо толерира, макар че е хубаво един епископ да се грижи за всички, разбира се, това е негов дълг. На практика общественото мнение и на интелигенцията, и на гражданите на Батак, и на всички честни българи са против тези неща, които се случват, тези безобразия, бих казал, даже които се случват с това свято място, това място, за което всъщност се е изказал най-точно Захари Стоянов. И мисля, че не случайно в това, което ще чуете след малко, и което е тази позиция, която е поместена в кръг водител, са и думите на Захари Стоянов, а също и думите на Вазов, на гениалния патриарх на българската литература, и Господ от свода през гъстия дим гледаше на всичко тих, невъзмутим. Да се надяваме, че тази позиция ще предизвика така положителна реакция, в смисъл ще събуди вашата гражданска съвест и също ще допринесе да се поправи тази груба несправедливост, която се свързва с това свято място. Сега ще чуете именно позицията на кръг будител. Може би всъщност господин Пламен Крайски да каже няколко думи преди това. Скандалът е огромен с църквата Костница. Това е някаква политическа игра между Николайчо и управлението в Батак. И много интересно, че първоначалната намеса на Министерството на културата с отрицателните становища, които издадоха, някакси се претопи в скандала и се случи това, което не трябваше да се случва. Но аз предлагам Райна Манджукова да прочете текста и евентуално после може да коментираме, макар че темата за Ахтопол, която ни е събрала, също е много интересна. До председателя на Народното събрание, до министър-председателя на Република България, до министъра на културата, до Светия синод на Българската православна църква, до българските медии. Позиция на Сдружение Кръг Будител в защита на храм Костница, Света Неделя в Батак. На колене, любезни читатели, долу шапките. Пред нас е Батак със своите развалини. Аз призовавам всичко, що е чисто българско, всичко честно и любещо своята родина да присъства с нас заедно на това българско светилище. На тоя жертвеник за нашата свобода, дето е изляна кръвта на хиляди мъченици, светии, на стотина дребни дечица, на безбройни невинни моми и момци. Батак. Славния и злочест Батак. Дали ще се намери българско сърце, което да не трепне от произнасянето само на твоето име? Не вярвам. Едва ли е възможно да се намерят по-силни думи от тези на барда на Априлското въстание Захари Стоянов, с които да възпее трагедията на хилядите българи, избити в Батак, принесли се в жертва за свободата на Отечеството. Тяхната мъченическа смърт ги е превърнала от пет поколения насам в неизменна част от националната символика на българите. Малцина са онези, които поне веднъж в живота си не са се поклонили пред съхранените в лобното им място тленни останки. Проблясващите с матова светлина в църковния сумрак, хиляди големи и недоразвити още детски кости, извикващи сълзи в очите на всеки българин. Покоят на тези мъченици за свобода на народ и отечество днес е нарушен от разгорелите се страсти, породени от несъмнени апетити за здобиването с още един къс от тялото на изтерзаната майка България. Какво се случи в последната година, че по градове и села десетки родолюбиви
организации правят подписки в защита на статута на историческата църква Костница Света Неделя в Батак. А темата не слиза от емисиите на медиите, като тонът, с който тя се обсъжда, често добива френетични нотки. Какво дело доведе до това разбунване на националната съвест? Епопеята, или поне видимата част от нея, започва с заседанието на Светия Синод на Българската православна църква през март 2011 година, на което е взето решение за канонизиране на баташките новомъченици. След по-малко от месец, решението е приведено в изпълнение на 3 април 2011 година в храм паметника Св. Александър Невски в София по време на Светата литургия, отслужена от Негово Светейшество българския патриарх Максим. Новите български светци, избитите през 1876 година в църквата в Батак, са канонизирани. Три седмици по-късно Общинският съвет в Батак, председателстван от Ерхан Саача, със свое решение променя статута на имота, историческа църква в Батак, от публична общинска собственост в частна обществена собственост. След само по-малко от три седмици с ново решение, същият Общински съвет дарява святото място на Българската православна църква, по-точно на Пловдивската света митрополия. На 15 март 2011 година църквата Света Неделя в Батак е тържествено осветена от пловдивския митрополит Николай. Но, който прекалено бърза греши. В задъхаността си на действията общинарите и моралните им църковни подбудители забравят, че още в далечната 1910 година в Батак е бил учреден благотворителен фонд Паметник Батак с основна цел, цитирам, да запазят старата черква Света Неделя и да я превърнат в един приличен мавзолей, който да възпитава младото поколение в същия дух, със същите заветни идеали и мечти на априлци и да проявяват на дело дълбоката си признателност. Край на цитата. Забравят още, че само 5 години по-късно тогавашното общинско ръководство на Батак приема решение, според което историческата църква Костница Батак е включена в националния регистър Светли паметници на свободата. Забравено е и това, че превърнатата в музей още през 1955 година със заповед на министъра на културата църква през 1977 е обявена за недвижим паметник на културата, категоризиран с национално значение. Пропуснато е и още нещо. Отписването от инвентарната книга на музея на културните ценности, които са част от експозиция със статут национално значение и още по-малко даряването им на трето лице, каквото е в случая Пловдивската митрополия, може по закон да се вземе само от министъра на културата, но не и от Общинския съвет. Вероятно, юридическите нередности около действията на послушните общинари не са едно и две. Но за санкционирането им, държавата ни и обществото разполагат със съответните органи. За нас, членовете на Кръг Будител, са много по-важни моралните измерения на акта. Обсебването на паметта от Българската православна църква на жестоко умъртвените хиляди българи, принесли се в жертва за свободата на родината ни България, изличаването на мъченическия им ореол, добит не само заради вярата им в Бога, а по пътя им към постигането на народностното стремление за независимост, отнемането на блясъка им като един от върховите символи на българската народност, е действие, което възприемаме единствено като дълбоко антинароден и антинационализаторски по същество си акт.